Здравейте! В това видео ще ви покажа 3 упражнения за корем с тежести за краката. Упражненията са подходящи дори и ако имате диастаза. Лягаме по гръб. Първото упражнение. Лягаме по гръб. Ръцете са под главата. В изходна позиция хубаво трябва да натиснете гръдния кош към земята. Okay? Изпъваме десен крак и от тук с издишване събираме дясно коляно, ляв лакът и спъвам додолу. Изпъвам. Хубаво издишвам. Изпъвам. През цялото време си представите, че все едно имате тук един колан под кръста, който ако тръгнете да го дърпате, не мърда. Плътно е залепен кръста за земята. Ако искате да ви е малко по-трудно, може левия крак да го сложите на пръсти. Но ключа тук, за да усетите хубаво упражнението в корема, е да натискате с кръста, опашната кост да е навътре и целият гръбначен стълб да е легнал на земята. Вижте, раменете са високо. Съответно правите по 10 повторения на всяка една страна и хубаво издишвате и стягате корема. За второто упражнение заставаме на лакти. Изпъваме десен крак, в контрашпица крака, натискаме отново с кръста към земята и от тук с издишване дигам крака до височината на другото коляно, пускам бавно надолу. Поемам си въздух. Пускам бавно надолу. Като внимавате през цялото време си представите, че все едно тук гръдния кош и таза са закачени с две безопасни игли, едно към друго и не мърдат. Тоест при пускането на крака да няма разтваряне, защото тогава вече няма и напрежение в корема. Трябва да усещате хубаво напрежение в корема, тогава може да сте сигурни, че изпълнявате упражнението правилно. Отново, ако искате да ви стане по-трудно, или заставате на пръсти, или дори може да повдигнете противоположния крак във въздуха, стъпалото в контрашпиц, но ключа тук е да натискате хубаво с кръста към земята и бутайте с лакти гърдите високо, да не увисват долу. Горе издишвам, пускам бавно надолу. И пускам бавно. И за третото упражнение лягаме на земята. Ръцете са под главата. Отново натискам с кръста прав ъгъл в контрашпиц. Изпъвам. При всяко разтваряне на крак издишвам. Тук редуваме краката. При това последното упражнение, ако имате диастаза и видите, че диастазата изкача нагоре, значи упражнението не е подходящо и го правете ето по този модифициран начин. Гушкате си лявото коляно и го правите първо само с единия, после с другия крак и когато приберете диастазата и корема е готов, продължавате с по-трудния вариант. Пишете ми дали сте пробвали упражненията, дали са ви харесали и дали усетихте корема хубаво да ви запари.